Бюджетът на община Русе за 2016 година бе прият днес от общинските съветници. За тази календарна година той е увеличен с 4%. Инфраструктурата, образованието, здравеопазването, социалните дейности, развитието на спорта, културата и туризма са поставени като приоритети на общината. Акцентите в бюджета са дейности, които са свързани с въвеждане на електронни административни услуги, участие в националната програма за енергийна ефективност на жилищните сгради, развитие на централната градска част и крайните квартали, както и малките населени места. В инвестиционната си програма общината залага обновяване и модернизиране на системата за улично осветление, електронно захранване на кея, озеленяване на междублоковите пространства и ремонт на общинската пътна мрежа. Прието бе и предложението на общинския съветник Орлин Дяков за ремонти на читалищата в общината да бъдат отпуснати допълнителни 100 000 лева. Ето какво каза той за ТВН. Не искам да деля читалищата на градски и на извънградски. В никакъв случай знам обаче, че в читалищата около града, в община Русе, има много сериозни проблеми с самите сгради, с отоплението на самите сгради, което означава ползването им. В областта на строителството, аз не съм експерт в тази област, знаете, ще тръгна да направят обследване, снимки на определени места и тогава една комисия, в която надявам се да има членове на комисията по култура, ще решат откъде ще се започне, как ще се започне и кога ще се започне.